25 втори епизод на мини геймс и бежи или геймс. Да. Имаше грешка. И да, видите, че съм минавал всички бук. Още бук. Ще играя докато. Той изпита всичките за тия две седмици. Да. Трябва да четеш човек и още в това дворито. Да. Чу ли? Чу! Така. Така, продължаваме. Да, да, да. Сега ще умрам. Да, нарочно. Защото е мини гейм. Три, пет, шест, седем, осем. Да ви кажа, че нарочно умрях и свършвам, че... Оооо.